Добър вечер. Здравейте. ДАНС и Антикорупционната комисия влязоха в агенция Митници. По първоначална информация се разследва организирана престъпна група за контрабанда, подкупи и пране на пари. Разследващите претърсваха домовете и кабинетите на директорката на агенция Митници Петя Банкова и нейн заместник. Банкова беше изведена за разпит. Какво от акцията е ясно към този момент? Включваме нашия колега Стоян Нешев. Стояне, разкажи ни. Добър вечер. Започвам с информация от последните минути. По данни на наши източници, след акцията са задържани 7 души, включително директорката на агенция Митници Петя Банкова и нейният заместник Людмил Маринов. Те са задържани за 24 часа за сега. За сега все още няма и официална информация от Софийската градска прокуратура и от Антикорупционната комисия, които водят разследването. Както казах, и вие. Досъдебното производство е образувано по текст за организирана престъпна група за контрабанда и пране на пари. Както казахте, едно от претърсванията беше именно в кабинета на директорката на агенция Митници. Тя дойде тук след претърсването на разпит в Антикорупционната комисия и повече не излезе. Самата тя смята, че зад операцията стои директорът на ДАНС, Пламен Тончев, с когото били във влошени отношения. Още сутринта разследващите са влезли да претърсват както дома, така и кабинета на директорката на агенция Митници Петя Банкова. Преди да бъде отведена за разпит, Банкова предположи, че зад спецоперацията стои председателят на ДАНС Пламен Тончев. С него били във влошени отношения. Банкова е негов бивш служител. Преди няколко години Пламен Тончев ме реши, че ще ме изпрати да работя в Благоевград за добро наказание. Това е основната им схема, когато някой им пречи, те го командироват някъде. В резултат на което аз казах, че аз няма да изпълнявам техни поръчки и напуснах. Напуснала съм официално ДАНС. Шефът на агенцията Пламен Тончев не беше открит за коментар. Според адвокатката на Банкова, от кабинета й били иззети записки за контрабандни канали, в които тя си е водила бележки относно контрабандни канали, които тя се готви и прави разработка как да бъдат разбити със служебния компютър. Претърсвания имало и в кабинета на заместника и Людмил Маринов. Шефката на митниците отрече да познава бившия митничар Николай Николов Паскал. Първоначалната информация беше, че разследването е свързано с него и през какви връзки е осъществявана контрабандата. Махнала съм всичките служители, това е факт. Не познавам Паскал, не знам дори кой е. Аз искам да спра контрабандата, която в момента пречи на цялата ни държава. Банкова оглави митниците преди по-малко от 2 месеца, като част от намерението на финансовия министър в оставка да слее структурата СНАП. Това, което аз силно се надявам, че тази акция не е насочена срещу ефективната работа на госпожа Банкова. Трябва да изчакаме да видим какви доказателства ДАНС и КПКОМПИ ще извадят. Ако има какъвто и да е проблем с корупция или нещо такова, разбира се, ще вземем съответните мерки. Разследващи имаше на още няколко адреса в София, включително хотел в квартал Лозенец. Проверката беше насочена към гост на хотела, регистрирана на стана в хотела в вчерашния ден. Като цяло органите на реда разговаряха и работиха изцяло с него, без да преценяват други гости на хотела. А обиски на паркинга имало ли е? Единствено на автомобила на въпросното лице. Граждани на Република България от мъжки пол. За новините на Нова, Стоян Нешев. Претърсвания имаше и на адреси в Хасково и в Свиленград. Ситуацията там следи колегата ни Димитър Иванов. Сега го включваме. Здравей! Добър вечер. Най-малко 5 адреса на територията на Хасковска област бяха обект на проверка по време на акцията на ДАНС днес. Това, разбира се, е неофициална информация. Тук такава официална няма. В Хасково бяха проверени 2 адреса. Един в вилна зона в града и един в центъра на града, който е офис имот. По неофициални данни, 2 души са задържани тук. Един от които бивш виш държавен чиновник, но не в агенция Митници, а в друга агенция. На територията на Свиленград обиски имаше на 3 места. Всички те са свързани
свързани по някакъв начин с бивши служители на агенция Митници, двама от тях на ръководни постове в агенцията през годините. През целия ден на два от адресите останаха жандармеристи, а хората се чудиха какво точно се случва. Там също има информация, отново неофициална, за задържани хора. Всичко това обаче все още не е потвърдено официално от службите. Очакваме да разберем повече подробности и каква е връзката на всички тези хора с случващото се на територията на самата агенция Митници. Информация на Димитър Иванов. Благодарим ти.